Добре дошли на Ден на полето. Намираме се в момента на самото поле. Имаме представени два института български със семена. Имаме една българска семенарска къща. Тук имаме над 50 сорта пшеница, 36 общо други сортове от ечемик, от тертикале. Имаме също така чуждестранни фирми, както с препарати, така с семена. Вляво може да видите и техника, изключително много неща за прецизно земеделие. И се стараем да покажем всичко, което е в нашето стопанство и което е като технология, как се случва на самото поле и съответно какво можем да постигнем с модерните технологии и селекция. Имаме една кръгла маса, в която ще си говорим за препаратите и борбата с неприятели по слънчоглед и царевица. Утре с радост ще посрещнем и новите млади фермери, които ще си говорим на открит урок за вода под небето, за бъдещето на земеделието и за тяхната роля в това. С радост, естествено, ще имаме и доста гости от другите асоциации, над 22 сдружения в България. Благодаря на първо най-важните хора, на моя екип, с който засяхме, обработихме и направихме това поле. После благодаря на Данаил Иванов от нашето сдружение като председател. Той помогна с сидбата, помогна с останалата част от подготовката. Искам да благодаря на цялото сдружение Маркели, което се отзова и помогна в самия ден на събитието и предния ден по подготовката. Искам да благодаря и на нашата национална асоциация на зърнопроизводителите за цялостната подготовка на всички останали аспекти от самото събитие и най-вече лична благодарност към Радостина Жекова и към Добруджанския съюз заради това, че ми позволиха да бъда домакин на това събитие и да направим тази платформа.